Какво става, хора? Аз съм CKTG и отново се завръщам с клип в нашия канал. Не съм качвал вече от няколко седмици, просто много ме мързи. Но сега ето ни ги наградите от Food Champions, който изиграх петъка, събота и неделята. Класирах се за GOAT 3, направих 19 победи. Оставаше ми още и мачва, няма смисъл да го играя. Затова надявам се сега от тия пакети да взема да се падне нещо, защото ми трябват пари, както знаете, или ако не знаете, има награди тук. Постоянно, всеки ден, до 2-3 или някъде 2017 година, 1-2-3, там някъде ще свършват, всеки ден слагат по 3 нови картички и те са, например, нето днес сме 22-ри, нали? И Уилям, Шадли и Иско са 22-ри номер и така 23-ти, 24-ти и така по номера и всеки ден имам по 3 нови картички, така че Иско, между другото, за Иско не са много големи изисквания, така че ще се опитам да го направя, но първо трябва да се падне нещо, така че взимаме си наградите, мисля, че Gold 3 е добре, 30 000, Rare Gold пак и, и 2 мега пака, виждате имам 44 000, което е добре, надявам се, че тия пари мога ми стигнат за Иско, но ще видим дали ще го направим, така че сега видим от пакетчетата нещо ще се падне ли. Виктора, с кое да почвам? Между другото и Виктора сега е с нас, той е, ще го чуете в клипа, да видим дали ще ми донесе късмет, както отворихме Лорис. С кое почвам? И Фирмино. Ама с кое да почвам? Ай, ще почвам с Rare Player пак. Не бе, това е 50 000, това е уж не е хубаво. Не, 50 000, не бе, това не е бе, това е items. Това 50 000 е бе, не, ама не са само плеери. Само плеери ли са? А, брат, това само плеери са бе. О, да. Да бе. О, аз мислих, че е такъв от 25 000, добре. Добре, хора, първия мегапак. Не, няма да е. Не, локаут. Няма да е локаут. Няма трагедия. И да е добър играч, трагедия. Деврай. Деврай, боле майко. Аз толкова имах в началото на играта, бе. Канте, искам Канте са. Вицел, Пиро, ебате, да, къде? Вицел и Пиро и Самуел е то, тук 10 легенди ни се паднах. Добре, приятели, събирам нещата и отиваме към другите пакети. Добре, втори пакет. Първия беше пълен ташак. Втория пакет. Еба ти стига, бе, човек, то нищо не е. Гледай, олеле майко, е Андреа Юн, нали, е мерси, аз няма смисъл се класиран за това в Champions, мен като ми се падат такива красавци. Добре, бе, погани за какво става на въпрос, гледай. Даже има силвърка, братле. Майко, еба си тъшака. 10 склад фитнеса, мерси. 40 мача за 3 контракта. За 5 контракта и 2 склад фитнеса и Славен Билич. Еми, е това е. Ако сега тук не ни се падне нещо, не знам. Значи това е 12 човека и 12 тесерерки и го отварям. Мале, какво? Ауи, локаут! Мале, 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 моля ти се. Моля те, моля те, моля, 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 моля. Чека, моля, моля, моля ти се. Испанец? Сием, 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 сием. Цъба, цъба, не, не, не! Мамка ти, педерас! Ай, бей, отиквам, за какво ми е то, бе? Абе, за какво ми е то, бе? Е, то е 5K, бе, брат, ай, стига, бе! Абе, поне да ми се беше паднал и неста, бе, човек! Мале, са прести си към те. Прести си са към... Але, аме, брат, можеше Рамос да се падне! Аре, бегай, бе! Можеше и Дехея да се падне. А, не ми казвай, какво можеше да се падне, бе, брат. Аре, бегай, бе! Мамка му е. Мале, преди сега Канте да е отзад за тия другите играчи. Давид Силва, Дана. Хайде сега. Арнел, е, няма. А, Отаменди! И Костас Манолас! What the fuck? What the fuck, брат? Абе, аз избих 100K почти, бе. Май. Той е, той не е ли 20K? Аз го взех за 26K, Костас. Той е Отаменди. А те сега ще са скъпи заради това по 85 рейтинг. Не са скъпи. Е, как да не са скъпи? Аз ще чакам до вечера, не ме интересува. Мале, брат. Е! Добре, добре. Отаменди е 17 000. Е, 17 000, то 17 000, какво? Добре. И то, и Костас Манолас трябва да има някакви парички. Опа, чакай. Как беше сенто трансфер лист? Е, ми добре, бе, аз мисля, че нищо няма ми се падна. Е, Давид Юва е 30K, бе. 30K, Давид Юва! А. Мале, отварям един мегапак, няма как.
Не, бе, няма, бе. Бебан се. Не, бе, знам парите за тия тъжата. Мале, ми добре, бе. Ма нула се 5400. 5400, а от Аменди колко е 17? Ти да не клик се на Давид Силва, бе. Не, бе, в клуба ми е. Колко викаш, че от Аменди, бе? От Аменди го пусни за 16500. Значи 16 000, значи кой ме ли правим такива работи? Айде, дай. Айде, хубаво. Добре, хора, сега ще направим и някакви такива. Тук гот апгрейдчета, умрели. И аз съм имал тук играчи даже, бе. Правим тук няколко голд апгрейдчета. Тъпли се, почи от вратара да видиш. Не, чакай, бе, сега така не мога. А, така, добре, единия го направихме. Единия е готов. Запомнявам там, много приятно. Добре, и втория е готов. Ще моля да направим трети, бе? Не. Как не, мой да мой, защото... Мой да може, бе. Има някакви такива ташаци. Бе. Готово. Дали ми останаха пирал и още някакъв таша. Ака, чай, може запазваш ли, Вилямс? А, мога. Айде. И третия е готов. Значи имаме още три. Добре, пичо е. Е, казах ви, че направя три такива, три голд апгрейда. Сега ги направихме с Виктор. Тук 15 минути се мъчихме да ги направим с футболиста от пакетите, къде беха ташаците, ги направихме. Така че, отваряме ги. И се надявам, че нещо взема се падне, ама аз съм нещо болен и гърлото ме боли. Така, първият ни, че е пълен ташак, абсолютно. Братар, ом, Валдес, мерси. Какво е това, бе? Я ми глик, направо ще умър си малко. То от граната ли е, бе? О, майко мило. Това беше страхотно. Първият пакет направо, моля ти се. Айде стига, да поне да е с голямо такова. А, ес, оп, добре. Тупрак! Добре, бе! Добре, Тупрак! Сай Канте! И Клиши! А, Клиши ще мога ми свърши работа. Ей, това беше добро пакет, че хареса ми. Клиши мога ми свърши работа. Сай последния... Е, моля ти се, дай с голямо такова. Айде, де! Къвто, Рафаел? Бате, ти си сериозно? Е, поне фирмината беше. Да, бе, верно, поне фирминката беше, бе. Е, добре, ти от ли си? Аз мисля, че нищо няма ми се падне. Пак Тупрак е нещо. Еми добре, хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се, че той ви е харесал. Все пак ни се падна нещо. Ще избия някъде към 100к. Там някъде. А мой за малко по-малко. Няма значение. Дали ще качвам, може би мога да направя епизод на кариерата с чест, защото гледам, че много хора искат да гледа, да кача клип. Така че аз това ще го видя. Надявам се клипа да ви е харесал, ако така дайте лайк, също може да се абонирате от мен. Чао, чао! Чао, чао!